част от проект СКОР, съфинансиран от Европейския съюз, вчера и днес се провежда мероприятие, което включва представяне и разпространение на разработените по проекта обучителни материали и провеждане на спортни образователни игри за деца от 7 до 15 години, като в събитието взеха участие повече от 20 младежки работници, а в образователните игри вземат участие повече от 60 деца. Целта е да се стимулира участието на децата от малцинствени групи, както и такива в неравностойно положение в спортни събития, като целта на проекта и на събитието е да се създаде среда с етническа и културна толерантност, както и липса на дискриминация в спорта и в частност в футбола.